Здравейте, това е Hotspot CDTV, аз съм Веро, при мен има едно много красиво момиче, как се казваш? Ванина. Ванина, коя песен си избра? На Ангел Моисей Криско, кой ден станахме. И кога ще поздравиш нея? Всички приятели. Всички? Да, абсолютно. Някой по-специално? Няма по-специално. И Гадже. Вас включително. И нас, и ние те поздравяваме. Гадже имаш ли? Нямам. Що? Търся го. Търсиш го, как ти е Фейсбука? Ай, не казвам така, да. Да ти намерим Гадже. Не, сама ще се справя. Сама ще се справя. Да.